Здравейте хора от VBlox и YouTube, аз съм геймер в Атела и знаете моя сервер FreeBuild. Днес го отварям за версия 1.4.6 и сега ще create world. Creative, Superflat и Create. Да снимаме. И сега изчакваме да се крейтне. Реших да сме на урода не защото искам друг урод, но се наложи, защото трябваше на другия урод всичко да защитам от начало и не ми се занимаваше и затова реших да креатна един нов урод. И да, ето го урода. Сега ще го сложим на сервера. Значи, ето, трия го. Готово. Кой FreeBuild е Royal и модари? Абе, няма значение. Серверът отново ще е с хамачи. Остава ми да намеря регистър плагин и серверът е завършен. Но до тогава няма да има регистър плагин. Да, защото плагинът за регистрация ми дава някакви проблеми. Не знам. Защото сигурно плагинът е за 1.2.5. Изчакваме да заради урода. Също така скоро ще си взимам RAM и мога да го поддържам още по-добре. Ето виждате, че ми дава грешки. Да, готов е. За сега са 10 слота. Когато почнат да се пълнат, тогава ще ги дигна. Да, и нека да сетнем спауна. Ето тук ще спауна. Ето. Spawn location set for group default
И да, това беше всичко от мен. Надявам се да влизате повече хора. И да, там има село. И да, това беше всичко от мен. Довиждане.